Здравейте, скъпи мои блеславчета! Благодаря ви, че отново сте с мен, Блеслава, в нашия канал. Днес ще направим любовен телефон и ще видим какво се чува в слушалката, какво иска да ви каже вашия любовен интерес. Ще направя с три различни дека от карти, три купчинки, вие ще си изберете, ще добавиме и листчета с послание какво ви казва. Имаме три избора, така че може да проверите енергията за повече от един човек и да разберете какво ви казва в любовния телефон, какво се чува от слушалката. Започвам сега да оформям купчинките. Любовен телефон, какво се чува в слушалката днес? Върчат карти. Какво се чува в слушалката на любовния телефон днес? И с третия дек добавям още една карта. Любовен телефон. Какво се чува в слушалката днес? По две още ще добавя. Добре, скъпи мои, ето ви ги изборите. Първи, втори, трети. Първи, втори, трети избор. Помислете си кой е вашият избор и ще разберем какво ви прошепва слушалката вашия любовен интерес. Докато вие си избирате, аз ще добавя листчета с послания. Оле-ле, как върчи всичко. За избор номер едно паднаха две. Готови сме да видим какво става тук с любовния телефон. Започваме с избор номер едно. Напомним, че това е прочит на общата енергия. Ако желаете личен прочит по тема, която в момента ви е актуална в живота, пишете ми на blessedlovereading@gmail.com или на лично съобщение в Facebook. Да видим какво прошепва през слушалката вашия любовен интерес. Така, скъпи мои, започвам с това, че този човек се чувства много самотен и така, или той самия, или вие към него сте се затворили. Тоест аз това, което усещам, че в момента сте резервирани един към друг, това може да е, че няма комуникация между вас двамата или че има някакво напрежение, което е така във въздуха, да се каже. Какво иска да ви каже вашия любовен интерес? Че не се чувства добре без вас. Иска да ви каже, че му е самотно, че му е така празно. И това, което много би желал, е да се хармонизират вашите взаимоотношения и да бъдете отново заедно в хармония и баланс. Ако сте разделени под някаква форма, може да е връзка от разстояние и това да прави нещата по-така напрегнати. Но имаме енергията на магиосника, което показва, че на този човек му се иска да промени ситуацията и да направи действия към вас, с които да се постигне този баланс и хармония. Посланията, които имаме в телефона, гушкам те, купне отново да бъде с теб физически. Този човек ви гушка и купне отново да бъде с вас. А другото послание, може би е за по-малък кръг от хора, искам да имам дете от теб. Тук има някакво желание, порив на този човек да имате дете или ви усетил. Вижте, тук имаме жена, дете и баща. Искам да имам дете от теб. Това може да е на интуитивно ниво този човек да усеща, че вие бихте могли да бъдете подходящия родител за неговото бъдещо дете. Казвам родител, защото ако е мъж, съответно вие да сте майката, ако е жена, вие да сте бащата. Искам да имам дете от теб, гушкам те, купне отново да бъде с теб физически.
Липсваш ми. Това е като цяло посланието. И единствено за вас бих подчертала енергията на магиосника, какво означава тя. О, много карти излезнаха. Какво означава тази енергия? Категорично, скъпи мои, тук ми излиза енергията на Слънцето, която по принцип е с детенцето. По принцип тази енергия на Слънцето, големия аркан, показва и доста често задаването на такъв тип събитие. За мен тук това е потвърждение, че този човек наистина интуитивно усеща, че вие бихте могли да бъдете неговия спътник в живота, с който да има дете. Имам енергията на смъртта и глупака, което показва, че този човек предстои скорошна промяна в поведението и подхода към вас, която промяна ще доведе до така щастливи събития за вашите взаимоотношения и излизане от период на стагнация, напрежение и някакъв вид мълчание. Така че очаквайте чудесна развръзка в много-много близко бъдеще. Това е енергията за избор номер 1. Сега ще видим и какво звучи в телефонната слушалка за избор номер 2. Пак напомням, правим прочит на общата енергия и може да не резонира за всеки. Ако желаете личния прочит на вас и вашата енергия да се реализира, може да го направим съвсем скоро. Пишете ми на blesslovereading@gmail.com или на лично съобщение в Facebook. Любовен телефон. Какво се чува в слушалката? Така, скъпи мое, това, което виждам, че вашия любовен интерес в принцип е от типа хора, които не играят честно. И от типа хора, които разочароват с поведението си, като обещават определени неща и после не ги изпълняват или вдъхват някакви напразни надежди и ви вкарват в тъмна мрачна енергия, разочаровани от това, че което сте искали не се е случило или което е било обещано не се е реализирало. Тоест, с една дума, това не смятам, че е човека, с който вие можете да бъдете щастливи. По енергията, която излиза, това е човек, който е много възможно постоянно да се живява в ролята на жертва или че вие нещо грешите. Дори така да е от този тип подход, където заради теб не ни върви връзката или ти грешиш, т.е. прехвърля вината. Никога не смята себе си за виновен и винаги се измъква от отговорност и развитие. И ви оставате сломени, разочаровани с огриските буквално връзката. Така че това, което по-скоро бих казала, че тук виждаме един профил на човек, който няма как да ви направи щастливи и няма никаква любов, а по-скоро има някаква плътска такава плътско желание за задоволяване на нагона, но нищо повече. И едното послание е прости ми, защото аз не мога да си простя. Дори от този човек да го чуете това нещо, това пак ще е поза. Тоест не му вярвайте, това е което излиза. Тоест той може да ви каже каквото и да било, само и само вие да клъвнете и да дадете нов шанс. Или пък вие да търсите прошка от него, когато очевидно е, че не сте сгрешили, или пък не е изцяло ваша вината. Другото послание, искам да те видя, липса ми тялото, допира устните ти, което отново в конкретната ситуация не е особено романтично послание. Това си директна покана за секс и желание за секс. Така че това, което вашия любовен телефон така звучи в неговата слушалка, по-скоро е искам те за секс, искам те за секс. Прости ми за това, ама ти беше виновна за онова. Влизане в конфликти, на разбирателство, дори в любовни триъгълници може тук да се правят, или пък то даже да не може да го наречем любовен триъгълник, а по-скоро човек, който не ви е казал, че вие сте партньорката до него, например, и си прави каквото си иска и после ви като му кажете, ама аз нали си мислях, че сме заедно, и той да каже, а аз кога съм ти казал, че сме заедно, ние нямаме връзка, ние просто си виждаме така, нали. Така че тук изобщо, нали, едно огромно червено светофарче светва за вас, че това изобщо не е вашия любовен телефон, това си е вашия секс телефон, и ако искате такъв тип отношения, може да получите от този човек. Това е енергията за избор номер 2.
Тук даже няма какво да подчертая, то е толкова трагично, че... Тъй. И да видим избор номер 3. Какво звъни ти в любовния телефон, в слушалката на избор номер 3? Какво се чува във вашата слушалка? Така, това, което виждаме, че между вас комуникацията е тотално блокирала или взаимоотношенията са тотално спрели, като на пауза и в неясни параметри. Отблокираме или просто пиши, това е посланието на вашия любовен интерес, той се чувства по някакъв начин, той чувства, че в момента вие сте недостъпни, не може да ви достигне. Даже почнах и аз да фуфля да пеотеча. Т.е. доста е, как да кажем, той самия объркан. Объркан и така не може ясно да се изрази какво става. Напрегнат очевидно. Отблокираме или просто пиши, това е посланието. От другата страна се вижда това, че този човек чака нещо да се развие, да се случи, но просто чака знак от вас. Вие също може да чакате знак от него и стоите и двамата, женската енергия в енергията на кралицата на жезлите, тя така седи на трона и очаква мъжа да пристъпи към нея. Мъжът е в енергията на крал на мечовете, той също си седи на трона и все едно не му пука и е недостъпен и той. И двамата общо взето седите и си мислите един за друг, но никой нищо не прави. Причината да не се случва нищо, вероятно е в този, който първи е направил блокирането. Тоест, ако, например, жената е блокирала мъжа, той за да достигне до нея, тя трябва да го отблокира, нали? Ако мъжа е блокирал жената, съответно, той трябва първо да отблокира, за да може тя да достигне до него. Това малко на принципа се сещам. Веднъж един коментар пишеше: аз съм го блокирала, да видим как ще достигне до мен. И да видим дали ще ми пише. И някаква друга жена отговаря до: е, като сте го блокирала, какво чакате? Как да ми пише? Това си го спомнявам в един смисъл. Малко по пътя на логиката, ако си го блокирал, как да ти пише, нали? Пощенски гълъб да ти изпрати. Така че, ако вие сте го блокирали, може да го отблокирате и тогава някаква връзка да се случи евентуално развитие. Ако ли не, не очаквайте нищо, защото откъде пощенски гълъби няма. Другото послание: ти си първата мисъл сутрин и последната вечер, купне да те докосна пак. Което показва този купнеж, това желание, тая празнота, която е настъпила. Ти си първата мисъл сутрин и последната вечер, купнеяте. Отблокирай ме или просто пиши. Т.е. някой трябва да направи някаква крачка. Това е, което виждаме, че звънки във вашата телефонна слушалка. И над бих го нарекла. И несигурност. Също така липса на активност и целенасоченост да се оправят тези отношения от двете страни. Това е енергията за избор номер 3. И така, скъпи мои, това беше телефонната слушалка. Надявам се, че ви е била полезна. За личен ридинг ми пишете на blessedlovereadings@gmail.com или на лично съобщение във Facebook, където ще се срещнем очи в очи, лице в лице с вашата лична енергия. И тогава наистина ще видим параметрите на това какво звънки във вашата телефонна слушалка. Има ли любов? Чао! Blessed love!